Недоволство сред фармацевти и лекари заради забуксувалите промени при лекарствата по здравна каса. От 1 септември трябваше да отпадне ограничението за броя медикаменти, които личните лекари могат да изпишат на една електронна рецепта. С това се въведе и възможността няколко аптеки да изпълнят една рецепта, в случай, че в едната някой от лекарствата не е налично. Фармацевти и пациенти обаче сигнализираха, че на практика седмица по-късно софтуерът в много аптеки в страната все още не е променен и не поддържа тази функция. В някаква степен това е едно безпардонно отношение към целият бранш. Защо? Защото наистина някой измисля нещо и от днес за утре то влиза в сила буквално. В момента софтуерните фирми, разбира се, не са готови. И ако вие искате да бъде частично изпълнена ваша рецепта по здравна каса, разбира се, това в момента е невъзможно. И то най-вероятно в повечето аптеки в България. Докато фармацевтите не са готови и техният аптечен софтуер не е готов, ние просто ще бъдем принудени да изчакаме това, което приемаме, че е направено за по-хубаво за пациентите. За нас наистина ще бъде облекчение не да пишеме по 15 рецепти, когато пациентът е дошъл в кабинета, а да можем да напишеме всичко в една.